така. Сега ще отидем за Чичко полицай да видя какво искаш. Чакай да видя какво искаш. Извинявам се да напукнеш. Да не напукнеш, не ти да пукнеш, не вярвам. Така. У вас недостатъчно генек. Здрасти, умирай! Здрасти, умирай! Здрасти, умирай! Абе, какво? Аз не мога повече да търпа. Не мога да търпа. Пусте с пистолет. И аз ще съм с пистолет. Това место да трябва така. Гледай. Отиваме на море. На море, като с наш кембета. Отиваме на море. Тя вика, предавам съм, аз викам, нио. Аз при мен нищо не минава. Само един минава. Аз съм кобарама. Така минавате. Бега тука, ей. Право ме удови. Направиме ут. И после аз ут. И станах като ут. И вече сме ут. И после ут. И на ут. После на ут. Сега ще гръмне. Да гръмнеш. Но ти не гръмваш. Така, дайте насам. Гледай каква изненадка ще има тука. Дайте на тука. Дано е тука, ето я, да. Гледай са. И това беше така. Даваме назаде и после напреде, и после назаде, и после напреде, и после назаде. Абе, какво искаш, а? Какво искаш? Отвори, ще ме фанш на дедум. Опца! Джипче си карам, като джикарам. Ети на Панзер! Като казахме Панзер, да ви покажа ли какво е? Панзер, Панзер. Така, вижте какъв код правя аз. Виждате ми джипа. Тъп. Виждате ми джипа. Тук, нали? Тази ми штрак. И бройте до 4. 1, 2, 3, 4. Да ти кажа ли, бат ми? Да ти кажа ли, thank you? И fuck you. По-добре fuck you. Това беше един код. Пишете, когато ви се счупи колата, пишете така. Пишете F I R A M O K A R. Нали разбрахте? И това беше и този код, когато газиш един полицай, да ти стават 3. Ако газваш един път, ще станат на 6. Това е просто код. Но да ти кажем, thank you, fuck you, nati! И това е. Сега ще ви покажа как да си върнем пак същия джип. Поради там бе. Това чудо не знам защо ми излиза, но ще пострада. Не, дум! То ми спука гумите. То ми спука тъпите гуми. Гумите ми спука. Аз намирам количка. Чакайте. Така. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се за мен. Това беше от мен. Хора! Бум, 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 бум.
I коментарі і всякі другі речі. І за това. Б-А-І. Файн, чао. Увидим.